Здравейте хора, това е първото ми клипче, което просто ще се опитам да разпознам обстановката и да видя дали това нещо е за мен, българството. Преди половин година може би имах опит с това, в смисъл бях направила клипчета, но нещата, които пробвах, бяха несполучливи, не се получиха, правих с една приятелка, но бяха доста несериозни нещата, които... Просто всичко беше доста несериозно и не се получи. Сега съм решила всичко да бъде като хората, клипчета, разни неща. Но въпросът е дали да продължа, защото това е първо е доста добър начин да забавам времето си, което в момента в ваканцията ще бъде доста... Нямам какво да кажа, в смисъл... Нямам подготвени думи, даже в момента правя клипчето си в супер неофициален сайт Webcam Max, просто защото не искам да използвам ефекти. Първия си клип искам да бъде съвсем нормален, обикновен клип, видео, по-точно. Правя го в тази страница, защото ще се изкуша от ефектите на другите и просто искам всичко да говоря глупости в момента, но думата, която исках да кажа, ми излезе от главата и просто не знам какво ще да кажа, наистина забравих. Какво е това? Опа. Добре, всъщност това е, което исках да кажа. Другото е, мислих да обсъдя една песен на 100 кила. Аз съм 6, мисля, тя е много готина, много кейфи. Даже долу ще сложа линк, който не е гледал, може да я слуша. Който не е слушал, може да я слуша, който не е гледал, може да гледа и клипа. И двете неща в едно. В момента почнах да дрънкам глупости, защото се изчерпах напълно, малкият ми мозък да рефира. Това е като за начало. Ако може да видите някаква тема за размисъл или за клипчета, които да направя, защото нямам си идея как ще се развият нещата за мен. Но в момента съм твърдо решила да вървя към българството. И нали това беше всичко от мен в този първи айляшки клип. Не знам айляшки ли да го нарича или просташки. Благодаря, че слушате моите глупости, но... това е като за край. Да, аз казах всъщност за темата. Не, в момента съм толкова неориентирана, че дори косата ми почва да се наелектризира и почва да взема супер странни форми и мога да я понася. И почнах да говоря много бързо и